Здравейте! Здравейте! В преса ви представят като лидер на младежкото крило на българската партия Атака, а в интервюто за медиа Гласът на Стара Загора вие казвате, че сте представител на гражданската инициатива за суверенитет на България и държавите по света. Така ли е? Да, така е. Вие може да кажете, че сте Светослав Пронов. Да, казвам се Светослав Пронов от България. Може би имате предвид моето участие на конференцията в Бесарабия, където беше сформирана Национална рада на Бесарабия. Там бях в качеството на делегат от гражданска инициатива за суверенитет на България и държавите по света и също предавах послание от Български евразийски научен център с ръководител професор Минчо Минчев и както и от други и от депутати, независимо от България. Самата конференция се проведе в условията на голяма конспирация. Поначало трябваше да се проведе на 2 април в Тарутинския край, обаче тогава властите на Украина СБУ започнаха да арестуват много делегати и организатори и в резултат на това тя се проведе няколко дена по-късно на 6 април в Одеса и без да имаме директен контакт с преса и с журналисти. Това, което са казвали, кого представлявам, включително и за нападението срещу мене, че по някакви преразкази са го писали и се получило такава неточност. Предполагам, заради това е вашия въпрос. Да. Да, просто не сме имали директен контакт с и имаше фотографии, но аз дори не знаех кои са там в самата конференция. Имаше делегати, повече от 100 делегати на всички национални малцинства, на молдовци, гълзи, българите най-голяма общността, на украинци, руснаци, поляци и цигани. Може би само еврейската не беше представена. От 7 малцинства и общо взето всичките целта на радата е да се застъпва за национално-културния живот и не е пряко свързано с политика. Но изглежда власти в Украина се престарават да правят гонения и те дори самите те да фабрикуват конфликти между малцинствата. Искам да ви кажа, че няма реално никакви конфликти от страна на украинци към всички други, дори напротив. Украинци се държат много толерантно, а това, което се опитват да фабрикуват зависимите от централната власт медиа, просто няма нищо общо за действителността. Дайте сега да ви задам още един въпрос. Как се промени отношението на обществено-политическите сили към сегашната украинска власт? Вие какво мислите? Ну, в качеството на нашите сили, тази власт е тя е антиукраинска власт. Тя е против народа на Украина. Тя не защитава интересите на хората. Тя се контролира от ЦРУ. Просто като тяхната цел е това, което правят, е фабрикуват война. В момента в Украина се опитват да фабрикуват изкуствена война, за да може военно-промишления комплекс на САЩ да се пласира оръжието. Това го правят, това е навсякъде по света го правят. И това е една закономерност. Включително и България в момента изтегли по един нелегален, по един криминален начин повече от 7 милиарда лева от заема, който беше изтеглен скоро през март, беше за да купят оръжията на САЩ, да финансираме техния военно-промишлен комплекс, с което заробиха народа на България за 30 години напред да плаща тези милиарди. Това е абсолютно просто фабрикуване за още заради напрежението и войната в Украина. А там няма и война. Там има едно изкуствено братоубийство. И дори вече самата украински войници го научиха. Те нямат никаква мотивация и те самите нямат желание да стрелят срещу своите братя от източната част в Донецк. Още един въпрос. В какво се състоят политическите репресии относно националните малцинства, включително и относно българите?
репресиите? Ами, репресиите се състоят в това, че ето, за пример да ви давам самата конференция на Националната рада. Тя поначало беше официално обявена, открита за журналисти. Охраняваме външния период. Службата за сигурност започна репресия. Арестувани са почти всички главни изказващи, които на практика всички, които са украински граждани, които бяхме гости, само аз и представителя на Молдова не са арестували. И също така, така наречените опозиционни сайтове, които водят своя независима политика, арестуваха техни репортери, собствениците на сайтовете. В момента даже първо в навечерието на 2 май, за да няма, явно за да няма демонстрация, за да не се организира народа от обявите по сайтовете, а после в навечерието на 9 май. Когато на практика на 9 май в Одеса имаше спонтанен митинг от 50 000 човека, шествие от Алея на славата до Куликово поле, който се получи спонтанен. И явно това вбеси властите, и сега последните 4 дена вече дори спряха самите сайтове Таймер и Инфоцентър и ОД, точно не знам сега името на сайта, също забраня и една друга организация Голос Одеса, която публикуваше материали. Конкретните имена мога и тях да намеря да ви... арестуваха депутат от градския съвет, мисля, че Василий Полищук, неговия помощник, който е Морис Ибрахим, беше арестуван. Самия Полищук е преследван, той избяга, мисля, че в Крим някъде, в момента, който е депутат от градския съвет на Одеса. И журналисти, не им помня имената, обаче могат, поне по двама различни има от 3 сайта, най-малко арестувани. И има и безследно изчезнал делегат от Националната рада, който дори те не си признават, че са го арестували. Дмитрий Шевченко, значи вчера, когато се опитали да внесат законопроект, който да защитава правата и културните особености на различните нации, след заседанието на Народната рада стига информация, че изчезнал Дмитрий Шевченко, като близките му не могат да излязат в контакт с него. Жена му е много обезпокоена и след като започват тук също да изнасяме информация, че в България българския народ активно води борба срещу НАТО и американските агресии, че българския народ се разграничава от политическата конюнктура и винаги ще съхранява, нали, своите общи славянски корени, любов и уважение към Русия. След това репресиите и агресивното поведение към българите, които живеят в момента в Украина, се ужесточават, подлагат се на репресивни действия, на безпричинни арести. Отделно, понеже сме в ерата на интернет, много от тях успяха да подадат сигнал, да свържат чрез социалните мрежи, да кажат, че искат помощ. Затова днес ние сме тук, за да покажем с това импровизирано събиране, че българите в България знаем какво се случва в Украина, че ние поддържаме българите в Украина и че ние искаме мир. И сме длъжни всички славянски нации да се обединим и да се борим за този мир. Точно за това... Аз си Иванова.